Здравейте, мили хора! Добре дошли в днешното видео, в което ще откриете сутрешна йога рутина за цяло тяло. Йога практиката има за цел да подготви тялото ни за предстоящия ден, да се раздвижим хубаво и да поставим едно свежо начало на деня. Няма да имаме нужда от никакви помощни средства. Когато сте готови, грабете постелките, облечете удобни дрехи и да започваме. Настаняваме се в седеж в единия край на постелката, коленичим и сядаме върху пети. Отпускаме раменете, изправяме хубаво гърба. Брадичката прибираме леко към гърдите, ръцете поставяме върху краката, обърнати с длани надолу или нагоре. Затваряме очи. Идваме в момента тук и сега, готови за сутрешна йога рутина. Започваме с 5 повторения дълбоко дишане. Дишаме дълбоко през носа. Издишваме през устата. Дишаме дълбоко. Издишваме. Повтаряме още 3 пъти. Последно повторение. Отваряме очи. Свеждаме брадичката към гърдите. Отвеждаме главата вдясно. Отново към гърдите, вляво. Описваме полукръг, раздвижваме хубаво врата, повтаряме няколко пъти. Последно повторение. Пускаме брадичката към гърдите и бавно изправяме глава. Раздвижваме раменете с няколко кръгови движения назад. И няколко напред. Сключваме пръстите на ръцете, започваме да правим кръгови движения от китките в едната посока и в другата посока. Поставяме ръцете зад главата, лактите насочваме в страни. Дишаме дълбоко, поглеждаме нагоре, отваряме гърди. Издишваме, заобляме гърба, прибираме брадичка към гърдите, лактите един към друг. Дишаме дълбоко, поглеждаме нагоре, отваряме лакти, отваряме гърди. Издишваме, заобляме гърба, събираме лакти. Дишаме дълбоко, поглеждаме нагоре. Издишваме. Прибираме брадичка към гърдите. Повтаряме един последен път. Дишаме дълбоко, отваряме гърди. Издишваме, заобляме гърба. Изправяме отново гърба. Дишаме дълбоко, изпъваме ръце нагоре, поглеждаме нагоре. Издишваме, обръщаме тялото вдясно, оставяме лява ръка зад нас, дясната обхваща външната страна на лявото коляно. Бавно се обръщаме отново напред. Дишаме дълбоко, изпъваме ръце нагоре, поглеждаме нагоре. Издишваме, обръщаме тялото вдясно, оставяме дясна ръка зад нас, лявата обхваща външната част на дясното коляно. Бавно се обръщаме отново напред. Изправяме се и отиваме в началото на постелката. Стъпалата оставяме на ширината на раменете. Изправяме хубаво гърба, отпускаме раменете. Свеждаме поглед леко надолу. Ръцете остават до тялото, обръщаме дланите напред.
Насочваме вниманието си към нашето тяло, към това, от което има нужда. Дишаме дълбоко. Издишаме, оставяме двете ръце една върху друга пред гърдите. Дишаме дълбоко, изпъваме ръце нагоре, поглеждаме нагоре. Издишаме, пускаме тялото надолу за пълен наклон. Коленете могат да останат леко свити. Дишаме дълбоко, оставяме ръцете върху бедрата за опора, полуизправен гръб. Издишаме, пускаме за пълен наклон. Оставяме ръцете върху постелката, вдишаме дълбоко. Издишаме, правим голяма крачка назад с десния крак. И пускаме дясно коляно върху постелката за нисък напад. Дишаме дълбоко, отваряме гърди, поглеждаме напред, оставяме пръстите на ръцете върху постелката. Издишаме. Дишаме дълбоко. Повдигаме десния крак от постелката. Издишваме, правим крачка назад с левия крак за поза планк. Ако ви е прекалено рано за планк, можете да оставите коленете върху постелката и да останете в 4 опори. Дишаме дълбоко, стягаме тялото. Издишваме, пускаме коленете върху постелката. Бавно и контролирано пускаме и останалата част от тялото. Оставяме предмишниците върху постелката, вдишваме дълбоко. Отваряме гърди, поглеждаме напред, поза сфинкс. Издишваме. Стягаме седалищната мускулатура, за да пазим долната част на гърба. Пускаме тялото върху постелката, оставяме дланите на нивото на гърдите. Слагаме пръстите на краката върху постелката, дишаме дълбоко. Издишваме, избутваме таза нагоре. Преминаваме в куче, гледащо надолу. Разхождаме кучето за кратко. Свиваме последователно ляв и десен крак. Дишваме дълбоко, изпъваме десния крак нагоре. Издишваме, правим голяма крачка напред между двете ръце. Пускаме ляво коляно върху постелката за нисък напад. Отваряме гърди, поглеждаме напред. Дишваме дълбоко. Издишваме. Дишваме дълбоко, повдигаме ляво коляно от постелката. Издишваме, крачка напред с левия крак до десния, пълен наклон. Дишваме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме, пълен наклон. Дишваме дълбоко, бавно изправяме цялото тяло. Издишваме, ръце пред гърдите. Дишваме дълбоко, изпъваме ръце нагоре, поглеждаме нагоре. Издишваме, пускаме, пълен наклон. Дишваме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме, пълен наклон. Дишваме дълбоко. Издишваме, голяма крачка назад с левия крак. Пускаме ляво коляно върху постелката за нисък напад. Дишваме дълбоко, отваряме гърди, поглеждаме напред. Издишваме. Дишваме дълбоко, вдигаме ляво коляно от постелката. Издишваме, правим крачка назад с десния крак за поза планк. Дишваме дълбоко, стягаме тялото, накланяме се леко напред. Издишваме, пускаме коленете върху постелката, след това бавно цялото тяло. Дишваме дълбоко, кобра. Издишваме, куче, гледащо надолу. Дишваме дълбоко, изпъваме ляв крак нагоре. Издишваме, голяма крачка напред между ръцете, пускаме дясно коляно върху постелката за нисък напад. Дишваме дълбоко, вдигаме поглед, отваряме гърди. Издишаме.
Дишаме дълбоко, повдигаме дясно коляно от постелката. Издишваме крачка напред, пълен наклон. Дишаме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме пълен наклон. Дишаме дълбоко, бавно изправяме тялото. Издишваме ръце пред гърди. Дишаме дълбоко, поглеждаме нагоре, изпълваме ръце нагоре. Издишваме пълен наклон. Дишаме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме пълен наклон. Дишаме дълбоко. Издишваме голяма крачка с десен крак назад. Пускаме дясно коляно върху постелката, вдишаме дълбоко, отваряме гърди, поглеждаме напред. Дишаме дълбоко, повдигаме дясно коляно от постелката. Издишваме крачка назад с левия крак. Дишаме дълбоко, стягаме тялото, накланяме се леко напред. Издишваме, бавно пускаме цялото тяло върху постелката. Дишаме дълбоко кобра. Издишваме куче гледащо надолу. Дишаме дълбоко, изпъваме десния крак нагоре. Издишваме крачка напред между двете ръце. Пускаме ляво коляно върху постелката, отваряме гърди, поглеждаме напред. Дишаме дълбоко. Издишваме. Дишаме дълбоко, повдигаме ляво коляно от постелката. Издишваме крачка напред, пълен наклон. Дишаме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме пълен наклон. Дишаме дълбоко, изправяме тялото. Издишваме ръце пред гърди. Дишваме дълбоко, изпъваме ръце нагоре, поглеждаме нагоре. Издишваме пълен наклон. Дишваме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме пълен наклон. Дишваме дълбоко. Издишваме голяма крачка назад с левия крак. Пускаме коляното върху постелката. Дишваме дълбоко, отваряме гърди, поглеждаме напред. Издишваме. Дишваме дълбоко, вдигаме ляво коляно от постелката. Издишваме крачка назад с десен крак за поза планк. Дишваме дълбоко, стягаме тялото. Издишваме, пускаме бавно към постелката. Дишваме дълбоко, кобра или куче гледащо нагоре. Издишваме, куче гледащо надолу. Дишваме дълбоко, изпъваме левия крак нагоре. Издишваме крачка между двете ръце. Пускаме дясно коляно върху постелката. Дишваме дълбоко, поглеждаме напред, отваряме гърди. Издишваме. Дишваме дълбоко, повдигаме дясно коляно от постелката. Издишваме крачка напред, пълен наклон. Дишваме дълбоко, полуизправен гръб. Издишваме пълен наклон. Дишваме дълбоко, бавно изправяме тялото. Издишваме ръце пред гърди. Дишваме дълбоко, поглеждаме нагоре, изпълваме ръце нагоре. Издишваме пълен наклон. Дишваме дълбоко, крачка назад с десния крак. Този път коляното остава изпънато. Дишваме дълбоко. Изправяме тялото, изпълваме ръце нагоре. Войн едно. Издишваме, отпускаме рамене. Дишваме дълбоко, връщаме тялото към дългата страна на постелката надясно. Изпълваме ръце в страни. Издишваме, отпускаме рамене. Дишваме дълбоко, връщаме лява ръка с длан нагоре, накланяме се леко напред. Издишваме, накланяме тялото назад. Оставаме дясната ръка върху крака, лявата изпълваме над главата, обръщаме война. Дишваме дълбоко, връщаме се във войн 2. Издишваме, обръщаме се,
отново в войн 1. Дишаме дълбоко, издишваме, пускаме двете ръце върху постелката, правим крачка напред с десния крак, пълен наклон. Вдишваме дълбоко, свиваме коленете, изправяме гърба, тялото остава леко наведено напред, изпъваме двете ръце над главата за поза стол. Дишваме дълбоко, издишваме, пълен наклон. Дишваме дълбоко, издишваме, крачка назад с левия крак, коляното остава изпънато. Дишваме дълбоко, изправяме тялото, изпъваме ръце нагоре. Издишваме, отпускаме рамене. Войн 1. Дишваме дълбоко. Издишваме, обръщаме тялото наляво към дългата страна на постелката, изпъваме двете ръце в страни, отпускаме рамене. Дишваме дълбоко, връщаме дясна ръка с длан нагоре, навеждаме се леко напред, издишваме, навеждаме тялото назад, лява ръка оставяме върху крака, дясната изпъваме над главата, обръщаме война. Вдишваме дълбоко, войн 2, издишваме, войн 1. Дишваме дълбоко. Издишваме, пускаме ръцете върху постелката, правим крачка напред с левия крак, пълен наклон. Дишваме дълбоко, поза стол. Издишваме, пълен наклон. Дишваме дълбоко, изправяме цялото тяло. Обръщаме тялото към дългата страна на постелката, разкрачваме краката, така че да са по-широко от раменете. Дишваме дълбоко, движим ръце от страни догоре, поглеждаме нагоре. Издишваме, пускаме тялото, сякаш за пълен наклон. Коленете могат да останат леко свити. Изпъваме ръцете. Придвижваме ръцете в дясно, така че да усетим едно хубаво опъване в лявата половина на тялото. Връщаме се обратно в центъра и се придвижваме вляво, за да разтегнем дясната половина на тялото. Връщаме се отново в центъра, слагаме ръцете върху хълбоците, гърба остава изправен, дишаме дълбоко, изправяме тялото. Обръщаме стъпалата в страни, насочваме коленете в страни, свиваме колене, дишаме дълбоко, ръце от страни догоре, поглеждаме нагоре, издишваме ръце пред гърдите, свиваме коленете по-дълбоко. Може да оставим ръцете върху бедрата за повече опора, а може и да ги оставим пред гърдите. Задържаме за кратко тук, дишаме. Дишаме дълбоко. Издишваме. Дишаме дълбоко, изправяме крака, насочваме стъпалата напред. Издишваме и отново пускаме тялото за пълен наклон. Връщаме се в единия край на постелката, както в началото, коленичим. Събираме пръстите на краката, раздалечаваме коленете, сядаме върху петите, пускаме тялото напред, изпъваме ръце за детска поза. Отпускаме главата върху постелката и оставаме за няколко кратки мига тук.
Бавно повдигаме отново тялото. Събираме коленете. Оставаме за кратко с затворени очи. Оставяме ръцете върху краката. Усещаме какъв е ефектът от днешната практика. Насочваме вниманието си към тялото, към това как се чувстваме, от какво имаме нужда. Подготвяме се за хубав и ползотворен ден. Дишаме дълбоко. Издишваме. Отваряме отново очи. Мили хора, това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че практиката е била приятна за вас. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото. Благодаря ви, че бяхте с мен. Желая ви хубав и усмихнат ден. До следващия път!